номер кобилата Catch the Wind, жокей Стоян Ангелов. 6-ти стартен номер кобила Вики, жокей Гроздан Атанасов. 7-ми стартен номер Жевец Каргон, жокей Драгомир Борков. 8-ми стартен номер Жевец Агадир, жокей Денислав Радков. 9-ти стартен номер кобила Кронга, жокей Атанас Насков. 10-ти стартен номер Жевец Ориндж Бей, жокей Иван Иванов. Правят се опити Жребец Фарфатура да влезе в машината. Първи стартен номер с жокей Сашо Радков. Внимание! Белия флаг на помощник стартьора е вдигнат. Старта е даден! Жребец Каргон. Каргон излезе начело от Драгомир Борков. От вътрешната страна Фарфатура веднага излезе начело, не остави да бъде воден от друг кон. Фарфатура на вървата, най от вътрешната страна Фарфатура с Сашо Радков. Темпото не е много сериозно, но все пак е по-бързо от предната седмица на Окса. Сашо Радков се е отделил от конете, другите коне са в пакет. От външната страна Ориндж Бей и една от кобилите на Варна. Да, Вики. Ориндж Бей, Вики, Фарфатура, Прайс Принцес, Конгрина, Кронга, Catch the Wind, Симпатико, Агадир, Каргон. Каргон веднага след старта остана назад. Трети Ориндж Бей, четвърта Прайс Принцес, пета Конгрина, шести Симпатико, седми Агадир, осма Catch the Wind, девети Каргон, десета Кронга. Подреждането, 10 коня в момента. Води Фарфатура последни 1200 метра. Все още Вики е втора. Трета Прайс Принцес от вътрешната страна. Сега отново Ориндж Бей излезе трети, Прайс Принцес четвърта. Пети Симпатико, според мен. Шеста Конгрина, седми Агадир, осма Catch the Wind. 900 метра. Темпото ще се повиши всеки момент. Ето Фарфатура, Ориндж Бей, Вики, Прайс Принцес, Симпатико, Конгрина, Catch the Wind. Много аванс за Фарфатура. Последни 600 метра. Фарфатура. Втори Ориндж Бей. Дали Фарфатура ще поднесе изненадата? Фарфатура начело с Сашо Радков. Втори Ориндж Бей. Трети Вики. От външната страна Прайс Принцес. Отвътре Агадир. Малко време остана до финиша. Борбата явно ще е между Фарфатура, Ориндж Бей от външната страна и Catch the Wind влиза в борба. Фарфатура или Ориндж Бей? Трета Catch the Wind. Четвърти Каргон. Ориндж Бей малък аванс. Фарфатура втори. Ориндж Бей, Фарфатура, Каргон, Catch the Wind или Агадир. Ориндж Бей, Фарфатура, Каргон, Агадир, Catch the Wind, Симпатико, Вики. Победител, 10-ти стартен номер Ориндж Бей с време 2 минути 37 секунди 77 стотни. Втори, първи стартен номер Жевец Фарфатура с време 2 минути 38 секунди 80 стотни. Трети, седми стартен номер Жевец Каргон и време 2 минути 40 секунди 80 стотни. И четвърти, осми стартен номер Жевец Агадир, 2 минути 41 секунди и 12 стотни. Аз колко съм доволен, не мога да опиша. Значи, кончето е произведено в село Опера, Кобратска община. Оная година стана второ на малко дерби. И сега си доказа възможностите допълнително. И се раздаде колкото можа и видяхте какво стана. Голяма заслуга има и Иван Иванов, който му и треньори. Иване, как се чувстваш? Доволен съм. Искам първо да благодаря на собственика на коня, че го и произвел и ми гласува доверие да го тренирам. И коня си показва своите качества. А как ти се вижда жокейката? Тя напредва, ако влезе в тренинга при мене, може и да побеждава. Аз и друг път съм побеждавал. Очаквах да победя. Много мои фенове казваха, ти ще победиш, но аз съм така и скромен. Това е състезание. Както се протече всичко, кой наред, коня побеждава. Призова талента в това голямо бягане по света изобщо, не само в България, ще връчи господин Бойко Борисов, кмет на град София.
Добър ден на всички, да честитим още веднъж на победителите. Аз съм си от Банкя и тук като дете съм ги гледал. Радвам се, че вече пак имаме конни състезания, които можеше да гледаме и ние на времето. Така че надявам се и в следващите години тук ще дадем разрешение, ще стане един много хубав комплекс и ще се провеждат големи първенства, сигурно съм. Гладко надпрепускане на 1600 метра за 3 годишни и по-възрастни жребци и кобили от чистокръвна арабска порода. Приз на името на жребец Момент. Първи стартен номер жребец Кахел няма да участва поради лекарска забрана. Втори стартен номер жребец Мертер с жокей Левент Незиров. Трети стартен номер кобила Дора с жокей Стоян Ангелов. Четвърти стартен номер жребец Ези с жокей Атанас Насков. Пети стартен номер кобила Емболия жокей Иван Иванов. И шести стартен номер кобила Милефа жокей Росен Атанасов. Старта е даден. Емболия фаворитката излезе последна. Начело Дора, следвана от Милефа. Трети Мертер, четвърти Ези, пети Емболия. Дора и Милефа в челото. Изненадващо, поне за мен, наложиха сериозен темп в началото. Дора и Милефа. Малко по-назад Ези, Мертер. Сега Мертер Ези, пета Емболия. Точно минаха дистанцията от 1200 метра, табелата с дистанция 1200 метра, това значи 400 метра са изминати в добро темпо. Милефа, Дора, Дора Милефа, Мертер, Ези, Емболия. Малък аванс сега отново за Дора, следвана от Милефа с Росен Атанасов. Все още Емболия изчаква, не приема атака, но конете започнаха да се събират. Вече са, така да се каже, като букет цветя точно сега. От вътрешната страна Ези излезе начело. Ези от външната страна атака предприе Емболия. От вътрешната Мертер. Ези, Емболия, Дора четвърта, Милефа пета. Последни решаващи 400 метра. Ези, Мертер или Емболия. Трите коня, между които ще се реши победителят, ще се определи победителят по-точно. Води Ези. Ези, Атанас Насков, като че ли малък аванс. Сега Емболия от външната страна. Застигна Ези. Емболия. Емболия или Ези? Може би отново фотофиниш. Не. Лека победа. Лека победа за Емболия и Иван Иванов. Отново прогнозите се сбъднаха. Емболия, пети стартен номер, първа Ези, втори, трети Мертер. На първо място, пети стартен номер кобила Емболия. Нейното време е 1 минута 54 секунди 44 стотни. На второ място, четвърти стартен номер жребец Ези с време 1 минута 56 секунди 20 стотни. И на трето място, втори стартен номер жребец Мертер с време 1 минута 57 секунди и 18 стотни.